как се доживява до 100 години. Здрав дух в здраво тяло, най-вероятно. А вие, може би, знаете част от рецептата. Добро утро, казвам и питам моите гости Камен Колев, Вяра Колева и Асен Генов. Здравейте! За здравия дух ще си говорим по някакъв начин, защото вие сте тук по повод празника на Харе Кришна, така известният празник у нас. Преди да стигнем до това духовното, което би могло да ни съхрани вероятно и до тази възраст, не знам, йога е едно от учени движенията, които спомагат за такова дълголетие, доколкото знам. Да обясним все пак какво е това Кришна съзнание. Що е то? И може би Асен да обясни, защото той е по... вътре в нещата. Добре, ще взема аз думата, благодаря ви. Значи, първо не бих съгласил с прецизността на понятието празника на Харе Кришна. В никакъв случай това не е единствено и само това. Говорим за един културен и социален и философски феномен. Още в първата българска енциклопедия на братя Данчови, Джаганат Пури, този фестивал и почитането на Бог Джаганат, или това е една от формите на Вишну, в Индия се отчита като един от значимите неща, които по техните думи в тази енциклопедия трябва да бъде включено всичко най-важно в една книга. Тоест, още от 80 години назад във времето, от 36-та, Пури, Джаганат Пури, този град, в който се празнува този празник, се счита като едно от значимите в културно и в философско значение и в духовно, разбира се, събития и явления за човечеството. В този смисъл, този празник, той наистина представя една от основните традиции в рамките на индуизма, нека така го наречем условно. Именно ако разгледаме трите основни клона, почитането на Бог Брама като върховен бог, почитането на Шива като върховен бог и почитането на Вишну като върховен бог, това нещо принадлежи към този празник, това събитие принадлежи към тази пътечка, към пътя на почитането на Вишну като върховен бог. В този смисъл може да се каже, че това наистина е празника на Харе Кришна, но значението му наистина е много по-общовалидно и общочовешко и най-общо символизира доброволното и осъзнато като необходимост и потребност на човека да служи на Бога. Аз започнах от съзнанието, за да стигнем до движението. И понеже не всички сме наясно с подробностите, и така най-често преди години, може би, не толкова сега, свързвахме Кришна движението с хора, облечени в оранжеви дрехи, които се разхождаха из центъра на София и предлагаха книги, мъдри книги според мен, аз имам Хагаватгита и други книги, които съм изучавала в училище, но така доста екзотично изглеждащи. Вие не сте облечени в оранжево, Вяра няма точка на челото, не можем да разберем статута и затова попитах, по фамилиите се ориентирах, за това дали сте семейство или не. Какво представлява Кришна движението у нас сега? И къде отидоха тези хора с оранжевите дрехи? Вижте сега, това, че хората носят оранжеви дрехи, това не ги прави, нали, да са принадлежни, нали, към дадена вяра или религия. Просто идеята да се обличат хората по традиционен начин също им дава и чувството, което вдъхва дадена религия. Нали, човек да е искрен, нали, в ежедневието няма как да носиме тези дрехи, които са символ на нашата вяра и те по някакъв начин носят духа на древната култура. В ежедневието си, нали, всеки се съобразява с хората, обстоятелствата и това да носи една жена точка е признак на индийската култура. Нали? Ако отида в Индия, всеки ден ще нося такава точка. Аз малко избягах от вашия въпрос. Не, питах за това как се събирате, какво правите, кои сте вие, къде ви срещаме, с какво се занимавате, по какво се отличават от останалите. Това е Кришна движението, тук у нас в България. По принцип, традиционно, веднъж седмично се събираме в нашия така наречен храм. Той е в неделя, където извършваме ритуалите, които са в нашата традиция. Обикновено това са киртан, това е древната философска и, как да кажа, духовна музика. Следва лекция, с които обсъждаме духовни теми, нали, темите за Бог. И след това има и други ритуали. И след това приемаме така наречената осветена храна, прасадам. Кришна съзнание означава съзнание за Бога. Нали, това не е секта или култ, това е древна културна традиция, както каза Асен. И това е начина, по който
ние сме приели да следваме пътя към Бога. Нали? Всеки следва пътя към Бога, пътя на сърцето. И това е един личен избор, който е строго индивидуален. Да. Но пък наистина, Камен, е интересно. Ние сме в една държава, в която се изповядват множество религии. Смятам, че сме една толерантна страна. Но те имат някакви корени тук обикновено. Нали? Православието най-вече, разбира се, католицизма, мюсюлманите и така нататък. Не е ли един екзотичен плод, като изключим философската страна на въпроса, естествено? Може би изглежда екзотично, но ето това ще се върна на първоначалния ви въпрос за това да живеем 100 години. Значи, доколкото ми е известно, значението на думата йога, а и на религия, означава връзка. Какво означава това? Какво означава тази връзка? Нали, можем да кажем, че това е връзка с Бога, може да кажем, че това е връзка с себе си, може да кажем, че това е връзка с собственото ни тяло, за да може да доживее то до 100 години. Ние трябва да го наблюдаваме, да видим как реагира на определени неща. Но за мен всяка една религия или йога практика би трябвало да ти помага да намериш своето място, да намериш нещата, които отговарят напълно на твоя темперамент, на твоя характер, на твоето тяло. И в тази връзка бих казал, че е много красиво това да има толкова много религии, защото човек тогава може да намери себе си. А намери ли себе си, той тогава ще бъде най-добрия в семейството, в държавата си, в света, ако щеш, в глобален мащаб. Така че аз не виждам някакво противоречие в всичко това, което се случва. Ако ми позволите едно допълнение, аз лично искрено се надявам, че ние ще се живеем накрая в една България, в която един такъв личен избор и акт, както вие казахте, религията е нещо лично и персонално, няма да става повод за социална дисквалификация на въпросния адепт, последовател на дадената религиозна традиция. Най-малкото заради това, че вярата, това, което мотивира всеки един от нас, без значение от неговия цвета на кожата му, неговата етническа принадлежност или неговата чисто религиозна принадлежност, това е нещо, което ни мотивира да се стремим към това да бъдем едни по-пълноценни, по-съвършени, дори ако щете, по-търпеливи и по-състрадателни хора по отношение на нуждите и на проблемите на останалите около нас. И в този смисъл на мен наистина ми се иска подобен разговор за религията да бъде воден в този строго индивидуален контекст. А именно човек да разкрива до толкова, доколкото той самия има желание да разкрие това и също така да го прави в степента, в която другия пък е склонен да приеме от него посланието, което той като адепт на дадена религия може да му даде и да му направи. Безспорно най-важното е да си на страната на доброто, независимо по какъв начин го изразяваш. Ще спомням един стих от Рамаяна, когато бях още ученичка в класическата гимназия, учих книги на Изус, и беше: наука, кон, жена, сребро, мъж, слово или лютния стара, донасят зло или добро в зависимост от господаря. Така че, като заговорихме за това, какво се прави на днешния ден и с това да завършим нещо специално, което ще се случи днес. По принцип, както Асен започна в Джаганат Пури, това е денят, от който започва така наречената Рата Ятра. Този фестивал, който и ние години наред тук се радвахме да следваме и на нашите софийски улици. Това е денят, в който божествата, така наречените мурти, формите на Бога, излизат от храма, за да се срещнат с хората, за да могат хората да имат лично общуване, което е важно за всеки един човек, за всяка една душа, да има лично общуване с Бог. И хората по този начин изразяват своята любов и радост открито, тегляйки тези огромни в Джаганат Пури колесници с трите божества. Да, по 13 метра всяка. Много бих се радвала да се срещнем отново, за да проведем един малко по-задълбочен разговор, защото темата е голяма и си струва. Благодаря ви сега, че бяхте наши гости и ви желая честит празник. Благодаря ви много. Останете с новините от спорта.